Ти показа животинското в себе си. Мишко мисли, че се казва монстър, бе. Мога да издавам много различни звуци. Добре, това прозвуча като умиращо прасе. Чакай, ти нещо се побърка. Здравейте, аз съм Шаро Хек, с мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. И вече 2 часа се опитваме да почнем този клип. Тихо сам, важното е, че се опитваме. Между другото, тука ли си? Тука съм. Къде да съм? Къде да те знам? А, чакай, ние почнахме! Е, не бе. Какво си, къде си, що си? Ами, аз съм Хънтър. А, това си ти! Здравей, монстре, точно пред теб съм. Човек, нямам идея къде да се скрия. Мале, застанах на толкова очевидно място. Само чакам да е чисто около мен и тръгвам да бягам така. Мисля, че няма никой. Нека си намерим малко по-добро място. Здравей, приятелю. Нека си споделим това местенце, какво ще кажеш? Ау, то тук има някаква стълба. Моля се кача по нея. Човек, аз така съм невидим. Уау! Никой няма да ме убие. Хора, правим предизвикателство. Цял рунд няма да мърдаме. Аз ли съм тъп или не мога да сляза в сейфа долу? А, не, няма какво да правиш в сейфа. Не мога да намеря пътя за него. Добре, прекрасно, не го намирай. Стълби, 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 хелло, стълбички. Айде бе, това трябва да е вече. Отвори се! Не! Don't kill me! Don't kill me! Габ, защо? Монстър е, времето човек, не ти можа стича. Да се спия, ще се мъча. Аз ти казах, сега ще умреш, моето момче. Нека слезем директно долу в сейфа и да потърсим монстрачето. Охо! Виждам там аз нещо подскача. Ау, тук имаме бутилка. Така. Тази бутилчета се качи горе. Но, къде скочи? What? Къде отиде, бе? Монстър, това беше ти, нали? Озоли, бе! Защо са накацали на сак? Половин час се мъчих да стана на пари и не можах. Ей, тук, бутилката, бутилката! Моя е! Моя е, къде отиде? Ай, изгубихме я някъде. Този много ми се пречка, акула гадна, разкари се. А, ето я! Оу, да! Отмъстих си! Той преди ме уби! Добре, мой ред е да се крия. Нека стане ето такова нещо мъничко. Не това! Не това! Не това! Хайде, моля ти се. Не ми дава да стана мишка. Баннато е from сървъра. Така, аз избрах нещо мъничко и прекрасничко. Прекрасно. Това ми звучи да е клавиатура. Не, по-скоро цветенце да ми си. Така, е вече сериозно, ако някой ме намери тук, не знам. Монстър, какво правиш в саксиите? Проверявам. Е, много търсиш ти. Примерно момче. Аз не знам, че си тук, даже видях нещо да си тръгвам, карай. Е, не си видял правилно. Да, красиво. Много неща. Остави тази ваза, добре. То не беше ваза, чакай. Това беше лампа. Какво? Чакай, стрелнах, бе. Защо взе стола? Остави го! Ей, не, ще викна полиция! Не, ще съборя всичко тук. Айде събори! Гледам те! Не знам какво съм, обаче знам, че... стана нещо невероятно и... ще ти благодаря малко по-късно. О, разбрахте. Как е бомба? Как се пуска бомба? Десен бутон. Не, нямам бомби. Едва ли ще да ме убиеш? Хайде след, тръгвай си оттам, дразниш ме вече. Нещо красиво. Не съм казал, че съм красиво нещо. Прекрасно, добре. Това там да не са банкомати? Да, банкомати са. Алеле мале. Те са прекрасни. Абе, какво се чува толкова? Абе, ти си някъде отгоре, бе. Какво се прави? Къде тръгна? Защо отиде на горния етаж? Чакай, какво правиш там? Ей, къде тръгна? Върни се при мен! Не, монстъра си отиде! Къде си бе, животно?
Някоя стена си бъгли и ме виждаш през нея, това го знам. Човек, ти направи едно нещо, с което ми помогна толкова много, че направо не знам. Аз обичам да помагам на хората. Добро момче съм. Ей, ти да. Си стол! Ето я, бабата с забатката отново се върна при нас. Ти да не си маса, бе. Ми, не знам, стрелни тази маса. Ако искаш и... Кво правиш сега с бюрото? Кво го правиш? Не го проверявай. Ей, слез от бюрото. Добре, не се качи. Гледай как го стреля. Къв си лош. О, чакай малко. Остави стола. Хело, столче. Абе, пак се качи на бюрото, ей. Ще ти се карам, понеси си по любовките. Ако не съм размърдал нещо върху тебе, не знам. Остава по-малко от минута, а все още никой не ме е открил. Какво си? Ще ми кажеш ли какво си? Аз ли? Аз съм шише. Но това шише е невидимо за човешкото око. Добре, за момент леко се притесних. Но монстърът все още проверява цветята и най-много да хване някоя листна въшка. Не си в кошчето, не можеш да си. Е, кой ти каза, че не мога да съм? Точно в кошче съм и ти хвърли едно нещо върху мен. Не си, къде си, сериозно? Точно от другата страна. Yes, yes, печелих! Ега ти е вързалото животно си. Кой ми премести скривалището, е? Айде, с богом. Ох, аз съм заклещен още в самото начало, леле мале. О, тук има цвете, цвете, цвете! Убиха го пред мен. Тук има шишенце! Къде отиде? Стой, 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 няма да си измъкнеш. Малко гадно, шише! Ще те убием! Мале, къде са заклещи? Въй, чакай, мина някъде отдолу. Ох, няма да ме мърда. Хванете, няма да ме хванете. Мърда, това ти ли си? Не, няма да ме хванете, не. Ооо. Няма да ме хванеш, няма да ме хванеш. Ще оцелея, живей се. Ууу, това беше гап, убих го. Аааа, убиха се. Брате, види, монзи не ме видя, бутна кошчето и се обърна към мен и видя една немърдаща бутилка. Ааа, ти ми копираш идеите, ей. Да си бях, бате, влязъл в храста, никой не ги проверява. Никой. Ти си вързия напълно животно, гадно, неприятно, смръдливо. Ааа, чакай са. Не си ме подушил, че да кажеш, че съм смръдливо. По принцип, лошите неща не миришат добре, така че. Аз съм добро, бе. Кой ти казва, да, че съм лошо? Айде да правим още един от аз викам да ставам аз. Е, стой, да стой още малко. Не, не, не. Толкова. Айде, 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 айде. То сега ще смени картата. Две, три. Айде, чао. Не, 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 стоиш, чакай. Каза още един. Идър, това, не, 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 не. Някой път нарочил ще затворя, като го кажеш. Не, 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 не. Добре, айде, чао. Не, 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 не. Чакай, ние сме в един отбор и после ще се крим. А, айде да се направим бебета и ще ти покажа къде да отидем. Аз знам къде да отидем. В шината подаръците се скриваме като бебенца. А, така. Бебета подаръци. Абе, така. Бързо. Или си тос? Не, аз сега ще се кача на вторият етаж. Бързо, бързо. Монстъра видяхте по име. Чакай. Къде бяха бебетата? Ето ги. Вземам бебето. Направи ли се на бебе? Няма съм бебе, ще съм ляко. Добре, ела тук. Това е белина, по-скоро. Ела, ела, ела сме сега. Къде изчезна? Къде изчезна? Ето, ето. Да, да, видях. Сега идваме насам. Излез. Качваме се по тази стълба. Оп, оп, чакай, чакай, че бебето се преби. След като се качихме, идваме отсам. Опала. И сега се качваме в шейната на дядо Коледа. Опа. Ще кампиме цяла игра, ще е безинтересно. Чакай, не. Просто ще покажем на хората как може да се скрием. Ето така. Аз с това млекце. Чакай, аз се заклещих. Човек, ето! В момента няма шанс да ме видят. То дори може би и ти не ме виждаш. Не те виждам. Аз съм под подаръците. Човек, ти ме заклещи толкова добре. Знаеш кога ще скоча в камината? Чакай, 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 чакай! Искам и аз. Ама може да умрем, много е високо. Да, не дей, не дей. Не дей. А, там има човек, там има човек! Внимавай, монстър, внимавай! Оу, добре, той приключи. Мене, никой все още не ме видял. Опа! О, това беше много добър джъмп. Гаден мазен китаец ме уби. Чакай, аз ще оставя бебето да се изака. Хора, ще вляза в игуто. Уоу, ето така ако се скрия. Никой няма да ме види. Пудено да не излезеш. Хайде, хайде.
Изкачвам се бавничко, така може би главата ще ми стърчи от тук. Не, но застанах на много яко място, човек. Абе, ей! Той ме издаде, това не е честно. О, не, някакъв идва в иглото! Не! Остави ме! Гадняр! Кой ти гони? Гаден дядо! Гаден дядо! Какъв дядо бе, този не е дядо. Чакай! О, как го измамих! Ама че не кадърници! Не! Оставете ме! Моля ви се, имайте милост! Много си имайте милост! Аз съм добро бебе! Слушах! А, така е! Това заболя! Китаец! Бебе... Бебенца... Мога ли да това? Има двама, които не са се направили на нищо! Чакай! Стара на подарък! Убих го! Тази шапка тук ли си е? О, не! Разбяга се! Добре, убих и шапката, вече имам две убийства. Я виж колко съм красив. Ей, ще ви изям. Дядо Коледа, искам подаръци! Дай ми ги! Ето ти, понеже си много добър днеска. Ей! Има още. Колко още? Дай ми доста да ти дам. Абей! Човек, ти знаеш, че има предмет! Чакай! Чакай, убий го! Той излезе през комина! Бой! Така, къде е това животно? Ето го! Ей, те я спечелиха, не, това не е честно! Аз си пускам подаръци, тоспа ми скача, сено ще ме убива. Чакай! Тано... Чакай, заклещих се с някакъв! Защо? Василе... Човек, заклещен съм! Като маса някакъв се удари в мен, не мога да повярвам! Пудено да те... Най-накрая се отклещих! Така, тръгвам нагоре, бързо! Ще стана бебе! Слез долу! Чакай! Бебе съм! Ще се кача на покрива, ела горе! Там ще се срещам! Не, мога да дойдеш, защото съм дядка още! Слез долу ти! Чакай, какъв дядка си? Отиди при глуто! При глуто съм, гледам, да! Така, завърти се на 180 градуса! Не те виждам всъщност къде си, не мога да ти кажа тук! Ух, почти умрях заради тебе! На входа на глуто съм! Отиди при двете лхи! Пред мен! Да! Добре. Аз съм в първата, ще ми видиш като минаваш. Добре. Браво, монстре. Що е супер? Да, ти си като коледна играчка. Кой не иска подарък старец за Коледа? Не, някой малко дете, повярвай ми. Що е? Това старец е способен на много неща. Ето е така, ама. Може да готви, да прави... Домакинската работа. Ох, аз се превърнах в кола без да искам, човек. Искаш ли да дойдеш да си пинеш от мен? Или аз да дойда? Ами айде ла. И не мога, ще ме видят. Има човек при иглото, много е неприятно. Катери се по стълбите на последния етаж. Ела да си пина, ужадня този стар човек. Ще ме спипат, иначе бих дошъл. Айде да ела сега, не мислиш ли, че си струва да помогнеш на един стар перверзник да оцелее? Ще умра от жажда. Чакай. Трябва да пробия кората на дървото, да ям нещо. Какво да ядеш? Не знам. Има човек на покрива и ме страх да не ме види. Абе няма да те види бе, той е некадърен. Добре. Слязох. Идвам. Готово. Пини си от мен. Ох, мерси. Много вкусна коля. Пепси или кока-кола е това? Откъде да знам? Бокук е. Джо-джо с кола. Добре, не съм го чувал това. Мога ли да си тръгвам? Не, стой тука. Трябва ми компания. Този стар човек иска да живее още много дълги години. Я мога ли да... Не ме бутай! Исках да ти се мушна между краката просто. Аз стъпнах се в тебе, браво, чудесно. Не си се спокол. Гад мазна. Не мърдай! Така. О, ма ти си... Охо, ти си дволитрова, бе. Дай тука. Айде, човек! Не мърдай! Не видя! Няма що! Ние сме на най-очевидното място в центъра на вселената и никой не ни вижда.
Добре, ако никой не дойде зад мен, не мисля, че ще оцелея. Ами, той има 20 секунди. Това ще бъде срамота, ако ни убият. Ох, този стар човек получи подарък тази Коледа. Двулитрова кола. Моля се заклещя в теб. Чакай. Добре! Уху! Спечелихме! Елате, вижте този старец. Монстъра оцеля без дори да се трансформира. Евала! Хора, до тук ще приключваме с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по-мил коментарче и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Също така, към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Всички в коментарите, бай-бай! Бай-бай!